Ja sam uda. Bravo. Pobavno. Prvo da primeni to. Da slušaj se da zima. Izvolio sam. Sve da pregovore. Dat is wel dan, ja. Stop. Kitka tam ma moczówki, moczą. Nie, z tyłu. Давай, Андрей, неси. Камзат чмак. Опа. Como vai? Ja, tot Carlos. São fora? Mas era para... Muito fazer eu gosto. Не, да, ги вучи трима са качили чудо. Дейдър по-бързо лаките, защото те много по-лесно не стават да ти издържат. По-скоро, първо се побори малко за нещо и това да ме сгънеш, да вземеш твоето глада. Аз спустя глада. Аз това. Знаеш, на те, вътре ти виждам, че си играеш в това. Малко почивка, че... Бажа.